Здравейте хора, аз съм Вион 45 и сега сме в PvP България. Този клип ще е за една малка томбола и да ви покажа победителят какво ще спечели. Значи победители фул наградник, спид 8 минути, 15 диаманта, не това. Ето, Sharpness 4 Knowback 2, печели невидимост 8 и да се гледа през нощта 8. Така, Smite 4, 2 златни ябълки, 32 Iron, кара за кръв и Power Luck 3, така. И един Sharpness 2 Iron меч. За да се запишете, пишете запис, ако сте първи пишете 1, ако сте втори пишете запис 2 и така нататък. И ако сте трети, така. Ето, например, запис 1, слагате двоеточие и спишете името в PP Българен, ето го моето. Е така. А вие спишете вашето име. Така, значи, когато трябва да събера значи 40 сабскрайбъра и ще изтегля числата и да видим кое число ще се падне и то ще спечели ето тези работи, които сега показах. Ами, абонирайте се за мен, аз съм Вион 45, в YouTube съм така. И това беше от клипа и до виждане.